Добре. Добър ден на всички. Благодаря ви за това, че се отзовахте на нашата покана за тази пресконференция, в която искаме да представим един проект, който смятаме, че наистина с изключително значение за подобряване на капацитета в българската администрация за управляване качеството на атмосферния въздух. Аз се казвам Маси Доброчелиева и съм председател на управителния съвет на асоциацията. Тук заедно с мен са изпълнителният директор на асоциацията, господин Николай Седжимов, и ръководителя на проекта, госпожа Мариана Христова, която всъщност ще направи представянето на проекта. Аз бих искала да кажа само няколко неща за нашата асоциация. Тя стана вече на 30 плюс години. Създадени сме в далечната 93-та година, когато законодателството за околна среда прохождаше. 91-та година беше създаден Закона за опазване на околната среда и оттам нататък започна цялото законодателство. Тогава имаше подкрепа от Американска агенция по околна среда за разработването на национален план за действие, който трябваше да доведе до подобряване на екологичното състояние в страната. В рамките на този план бяха идентифицирани горещите екологични точки. И всъщност по инициатива на община Бургас, тези горещи екологични точки, представителите им, техните еколози, се събраха в общината и така се създаде началото на асоциацията от необходимостта да си партнираме, да си помагаме във времена, в които всичко беше на хартия. Държавен вестник излизаше, кой го получава, кой не го получава, кой разбрал, че има нова наредба или нов закон, или не разбрал. Сега всички, които работят не само, разбира се, в опазване на околната среда, въобще във всички сфери на живота, всичко е на един клик разстояние. Всяка нова промяна, ново законодателство, нови наредби и така нататък. Стига човек да има желание да се информира, може да го направи много лесно, но тогава не беше така. Всъщност тази комуникация между еколозите от общините беше ключова, за да можем наистина да се движим напред в едни темпове, които наистина са не толкова добри, както сега, но тогава бяха и съвсем други условията. Ще дам само един пример. Много горещи екологични точки, които бяха такива заради лошото качество на атмосферния въздух, 30 години по-късно вече не са, което е плюс. Но това е показателно за това, че проблемите с този източник на замърсяване, който е всъщност промишлеността и производствените дейности, намериха в голяма степен своето решение. Сега, разбира се, за производствените дейности има нови процедури, режими, комплексни разрешителни, доклади за ОВОС и прочее, но това, което пред общините е проблема, с който те трябва да се справят, е качеството на атмосферния въздух, което всъщност се влошава от дейността на населението, да го наречем. От една страна това са битовите инсталации за отопление, от друга страна това е транспорта. Разбира се, не само транспорта, който е транспорт на гражданите, но транспорта въобще. И това, което общините като фокус имат в момента по отношение на качеството на атмосферния въздух е именно това да се ограничи, да се намали чувствително замърсяването на въздуха от тези два източника – битовото отопление и транспорт. Сега има много неща, които могат да се разкажат за това как вървим и какво се случва. Съвсем накратко само ще кажа, че към момента има общини, които са идентифицирани като такива, в които
са констатирани нарушения на качеството на атмосферния въздух. Те са разработили програми за намаляване на това замърсяване, така наречените програми за КАВ. И вследствие на това те бяха идентифицирани и получават подкрепа от програма Околна среда, за да финансират мерки за намаляване на замърсяването от битовото отопление. В същото време обаче всички останали общини, въпреки че не са идентифицирани, т.е. при тях няма провеждане замервания, системни, които да докажат, че има нарушаване на стандартите на въздуха. Всъщност навсякъде, където има битово отопление през зимния сезон, битово отопление на твърди горива, през зимния сезон има проблеми. Те може да не са в големите мащаби, каквито са в големите градове, но въпреки това стойностите на финни прахови частици, дори и да не са мерени, е ясно, че се повишават през отоплителния сезон. С новата директива на Европейския съюз за чист въздух, всъщност се предвижда едно повишаване на стандартите за качество на атмосферния въздух, повишаване на изискванията към това, например, финните прахови частици, в какви норми са, с какви стойности са допустими, колко дена в годината и така нататък. И постепенно тази задача за подобряване на качеството на атмосферния въздух всъщност ще стане задача на всички. Това, проекта, който реализираме в момента, има като основна цел е да ни подготви хората, които работят в институциите, тези, които всъщност на терен, както се казва, се справят с проблемите за подобряване качеството на атмосферния въздух, да могат да повишат капацитета си, да повишат знанията си, да повишат информираността си за добрите практики, кои решения са работещи, какво можем да прилагаме от чуж опит, от международен, български опит, да се споделя това, което вече е постигнато, защото има вече постижения в тази сфера. Така че ще се опитаме в едно системно партньорство между представителите на общините, на общинските администрации, представителите на институциите на национално и регионално ниво, които са отговорни за качеството на въздуха. Тази човешка сила да стане голяма, да има достатъчно капацитет, за да се справяме по-бързо и по-ефективно с проблема с замърсяването на въздуха. Ще приключа до тук.